Mai vrem să ne facem tot. Vine să ne scoată tot. Brat. Какво? Викат ни. Бързо, трябва да побързи. Туки! Как по-бързо? Няма време. Давай! Кой трябва да повикам в този момент? Барман и дроп, къде сте? Барман и дроп! Не знам какво да направя. Точно дошли сега за момчета. Ела там. Какво е там? Ела там. Ела там. Какво е станало? Откраднаха най-скъпи златен часовник в библиотекарски магазин и на масата, която беше останала, часовникът беше останала за това случайно. Този негодник отново. Той отново удари. Е, сигурно. Настъпи час. Трябва. Аз знам, че миналата година открихме къде е база. Добре, ще спъваме. Помниш и тези тежки моменти. Кои моменти? Когато трябваше да влезем в тази база. В Салвадоровата. Спомням си. Сега е време отново да влезем. Не можем. Не сме подготвени. Батман и Дроп винаги са подготвени. ببركت كعب وهتعملها وصاد الدنيا هتقولها Ел съм отвърваме! А, китката ми! Така става, като се занимаваш се от събър. Отпади, дай така веднага, бе! Къпа, ей! Оле, а, сега тук! Убей го, убей го! Ето го, копането! Victorio Yao!